факта. Факта обясних няколко пъти. Нямах интернет и не успях нищо да подготвя преди да почна стрима и няма какво да правя в пакта в момента. Номер е, ти ме откара. То толкова хора на земята нима, бе, толкова ли съм зле? Ще има ли нещо след това? Може ли ще има само GTA? Бамп, я играе... да, играя на PC, но в момента не играем. Защо Sherlock XBot винаги е модератор? Защото той си е модератор. Така, мале. Rest in peace. Как да фак това са го направили с тия таратайки, бе? Уоу, направих го! Вау! Кой го направи с мене? Кой го направи да го факам? Беги монстър! Нали не беше тука, бе, изрод? Ах ти! Не бил тука. Сега се връщаме. Не! Имам по-добра идея, имам по-добра идея, имам по-добра идея. Не. Не, фак. О, фак. Кой го направи? Беге монстъра. Така. Аз тука малко ще мамя. За жалост. Не! Взех чекпоинта. Фак, трето място. Ужас! Луканка пауър. Айми, тука сме излагация пауър. Трето място. Как може толкова дебилно да го направя, бе? Читър. Щ. Никой не те чул. Ей, никой не ме е видял, така че. Споко. Пушиш ли? Пуша олим банани, брат. Само банани. Капа. След половин час. Добре, частено може да ми пратиш линк на Twitch лично. Пич. Просто ги намери в интернет. То части ги има долу, така че... А, аз първо място. Кво? Чакайте, бе. Не съм. Беги монстъре! Ей, ще ти взема първата позиция, внимавай! Опитвам се. Край! Ей, са те бутнах! Ей, са те бутнах! А, фак! Ааа, ти мазен! Монстър! Махи се от тука! Така. Ааа! Айде, монстъре! Бай! Така като много ме буташ. А, не, фак, защо? Бързо. Бързо, че е зад мен. Не, той е зад мен. Не той. Но все пак, някой е зад мене. О, фак. Леле, фак, трябва да го блокна. Не. Бай! Първо място е за мен. Не, какво бетвам аз, бе? Без никакъв бет, ей. Е! Бързо го пусти момент. Ще снимаш ли на FIFA 17? Да. Аре се състезаваме като прота. Аз не съм прота, съжалявам. О, тука са! Фак! Ето тук са, просто си брал лайката. Гледайте са какво става. Само гледайте какво става тука. То ще бъде... И да не искаш монстъри да те бутаме и да искаш, просто няма шанс. Оу, фак. Ще сърна след 2-3 седмици и ще играем. Окей, мен, нямаш грижи когато искаш. Леле. Тука ако изляза от тази цялата кайма ще бъде много добре. Е спаун. Мале, кой ти излезе от тука? Първи е най-големият късметлия. А, стига да е! Как няма да го оцеля? Здрасти, ще ми кажеш. Казах здрасти, ти ли чули? What? Казах ти? Веднага като написа ти казах. Аз съм, няма как да изпусна. Така, направи го. Най-накрая. Леле, аз директно от тая... Оу, фак. Трябва да го оцеля, тази дупчица трябва да я оцеля. Фак, не оцелих. Така, слизам от тука.
Бързо, че нямаме време. Трето място. Добре, третото е доволно. Ще играеш лига пак на стрима? Може би само на субстримовете ще игра, така... Не мисля. Да, знам за това, за курсовете, за книжката. Спокойно, не съм чак толкова бавен. Какво правиш, беге, монстъре? Някой донейтна! Благодаря на който иде, сега ще видиме!